Деси Жеблянова. Сега да проверим къде е. Деси, здравей! Уважаеми зрители на канал 3, намираме се тук под моста на 4-ти километър. Както виждате, току-що аз се издигнах на високо. Такова е нашето включване по канал 3. Тук е малко клатушкаща ситуацията, но това е. Всъщност какво искаме да ви покажем? Тук стават едни... Работете! Ние ще се включим след малко. Тук се случва една реставрация, така да я наречем, на този мост на 4-ти километър, който е част от една програма, която иска да направи София по-цветна, по-красива. Това се случва в много градове, не само тук в София. Може да погледнете и в другата част, именно тук на моста. Ще видите, ето там, едни млади момчета. Те вече подготвят буквите, които ще бъдат изписани, и цветовете на квадратчета. Програмата, която тук всъщност се изпълнява, е част от една кампания, която се казва Let's Color Project. За този проект се използват близо 900 литра различна боя, и то от най-високо качество, и около 5000 квадратни метра ще бъдат покрити с цветна боя, така нашия град и именно тази част ще изглежда по-цветна и по-красива. Сега на живо по канал 3 ставате съпричастни именно от това. Трудно ли се нанася тази боя? Не е много трудно. Само така, за да ви виждат и нашите... Не е много трудно. Не е много трудно, но зависи... трябва да е прецизно и да сте майстор. Да. Иначе боята е много хубава и плътна. Плътна хубава боя. Моля? Как се казвате? Рангел се казва. Рангеле? Нали мога да ви казвам така, Рангеле? Да, ще ви покажете ли точно как се покрива една част и после и аз да опитам заедно с вас и екипа на канал 3 да бъде съпричастен. Добре, хващам микрофона. Ами как ще стане сега? По-хубаво да слезем долу. Да слезем долу? И на площадка ще ви. На площадката. Добре, нека да слизаме долу. Така. Надолу, нагоре. Така е, наживо по канал срещу площата. Ще се смъкнем надолу и ще отидем в другата част. Ето, виждате как случват нещата. Слизаме. Не им е лесно на хората, които цял ден са на тези платформи. Достатъчно ли? Слизаме ли? Не, ако си ще слезе. Аз ще слеза. Вишката, ще са... Добре, аз слизам. Да видим сега. От вишката. Слязохме от вишката. Сега ще изчакаме и господина да дойде близо до нас и заедно да станем съпричастни от тази хубава инициатива да направим по-цветна и по-красива нашата столица, да има такива места. Между другото, това се прави в много различни страни, като Франция, Бразилия, също така се прави в Германия. Една инициатива с доста голям международен успех в България започва още през 2010-та. Това е втората такава голяма инициатива с една единствена цел нашия град да стане по-цветен, по-красив, и ето тези хубави места, които имаме тук, да изглеждат по един съвсем различен начин. Разбира се, ние трябва и какво трябва да ги пазим. Хайде, сега ще видим какво ще правим с Рангел. Местиме се насам и той ще слезе при нас, за да станем съпричастни от именно това боядисване. Оператора да мръдне малко, че бута човека. Тук да изчистим знаците, които всъщност са предпазни за хората, които работят на тази площадка. Добре? Нали няма да се боядисаме и ние, само стената. Оператора ще се пази. Искам да пръскам, да. Само че къде ще сложи микрофона, така че да ни чуват зрителите. Айде да го подхвана. Абе, ти ще го подхвана. Аз съм с лявата ръка. Така. И аз как да, значи, ето. Добре. Да, натискай. Натискам. Ма плък. Оп. Да, натискай. Трябва ли, трябва да равномерно от единия край до другия? Чакай малко, спри. Чакай. Не, не е лесна работа, да знаеш. Не, не. Нещо запира тук по реда и ще има втори опит. Както виждате, ние ще станем съпричастни от боядисването на тази стена. Добре, ще пробвам и аз да направя един такъв тигел и обещавам да не ви развалям конструкцията. Просто поздравам да задръжте микрофона. Благодаря да видите как е. Внимаваш, а аз ще да направя за екипа на канал 3 да бъдат съпричастни и да оставим отпечатък. Опа! На този мост. Има напрежение, усещате. Да, да. Благодаря ви от сърце. Желая на Рангел лека работа. Виждате, аз си мислих, че боядисването е лесна работа. Просто малко боя,
а то си трябва сила, трябва си майсторство. Най-хубавото е, че ще видим София по-красива, по-цветна. Това е един проект, който си струва да уважим и, разбира се, когато всичко тук е готово, да го пазим такова, каквото е.